След земеделците за незабавна и по-адекватна подкрепа от държавата настояха и млекопроизводителите. В ефира на България сутрин представители на агросектора обясниха, само за торовете има скок на цените с 40%, което оскъпява и крайният продукт. Това животно, за да изкараш от него мляко, трябва да яде фуражи, а фуражите трябва да ги насееш. За да ги насееш, сега се сее, трябва да има торове. Компенсация за горивата, но не е това, което го има. Реална компенсация, както в Гърция. Примерно на 1 литър 30 цента. И компенсация за тока. Моето предприятие от 1 октомври 2022 година не е променяло цените на млечните продукти нагоре. Според земеделският министър обаче, надценката на търговците е в пъти над изкупната цена на млякото. В момента имаме цена на щанд около 3,60, но в същото време изкупната цена на прясното мляко е някъде около 80 стотинки. България е единствената държава, в която от една страна имаме сериозен срив на изкупната цена на суровото качествено българско мляко, от друга страна цените в магазините са високи. Няма предпоставки за увеличаване на цените на храните, но от друга страна има предпоставки за намаляване на доходите на фермерите. Заради кризата на горивата, които влияят върху сектора, обаче правителството излезе с мерки. Целият индикативен график за плащания в сектора, който в следващите 3-4 месеца е за над 550 милиона евро, го изтегляме така, че да можем да разплатим тези средства по-рано. Решението според министъра на земеделието и храните е Европа да излезе с единна позиция за цените след поскъпването на горивата.